Здравейте! Ще направя едно видео от Гранд Мол Варна, което са го отворили скоро явно, поне миналата година го нямаше и наистина е много красиво. Сега след малко ще вляза вътре. Това е Гранд Мол Варна и след няколко минути влизам вътре, за да ви покажа какво има вътре, обаче просто отвънка е страхотно. Знае как да привличат хората, наистина. Гранд Мол Варна. И сега влизаме вътре. Ето това е вече отвътре. Просто всеки, който обича да яде сладко, да заповяда. Наистина е красиво. Да, искам да го покажа в YouTube. Просто е нещо прекрасно. Заповядайте. Тук излизаме, също има там някои неща, които са отвънка. Портал. От този портал можеш да влезеш в другия свят. Добре. И това е от нас. Супер найс плей. Джихан. Сега ще направим и на английски. Да, Варна. И това е за сега. Довиждане, хора. Чао. Който посети, да знаете какво е хубаво. Заповядайте.